Здравейте, здравейте, скъпи алхимистчета! Сега ще направим разговор между душите ви за всички, които нямат в момента активна комуникация, но имат любовен интерес и биха желали да му кажат нещо и биха желали да чуят какво неговата душа ви казва. Какво вашата душа казва на него, въпреки преустановената комуникация, какво неговата душа иска да ви каже. Така. Скъпи духовни водачи, покажете какво вие искате да кажете на човека. Скъпи мои, вие искате материализация на тази връзка. Този човек го виждате като много важен за вас, необходим. Виждате го като ваше семейство. Желаете материализация, но все още не сте се 50-50. Той е на сърцето ви. Искате да вземете избор за него. Искате в тази връзка да бъде проявена и да бъде абсолютно балансирана, защото за вас той е много, много важен човек. Човека на сърцето ви. Тук има определено обич и голяма оценка към този човек. Той направо за вас си е супер важен и човека, с който бихте желали да влезете в семейни отношения. Човека на живота и на сърцето ви. Това желая вашата душа да каже на човека на вашия интерес. Я да видим сега. Вашия любовен интерес, неговата душа, какво иска да ви сподели? Неговата душа, скъпи мои, иска да работи, иска да ви каже, че просто сърцето му е наранено, защото е направил избор на разума и си е разбил сърцето. Имаме трети човек тук във връзката. Той има трети човек във връзката и е взел решение за него и просто там го държат някакви стари модели на недоимък. Не, душата му не е отворена за вас. С болка на сърцето е взел решение иска да ви каже, че това решение, което е взел, е разбило сърцето му и го е вкарало в пълен недоимък на любов, паричен също. А така му се иска да работи с вас. Да материализира нещо ново. Вие сте доста по-така настроена, семейно освободена, а той просто има едно разбито сърце. Иска да ви каже, че съжалява за избор, който е направил. Тук е определено за хора, които нямат комуникация и има трети човек има друг човек при вашия любовен интерес. Така, сега искам да попитам какви са чувствата на... Иска ли да сподели някакви чувства към вас? При него всичко се е разбило, целият му свят се е разбил, чувства се безпочвен, иска да тръгне, просто да избяга от всичко. И са някакви... заете доста с борба за надмощ, има доста рани, нараненост. Значи този човек иска да ви каже, че в момента въобще няма ресурса, който вие очаквате от него. Защото от съдбата дълго време е игнорирал сигналите отгоре за промяна и в момента светкавицата го ударила, му разрушила целия свят и е заед с борби. Борби, парични проблеми, предателства, въобще
избора, който е направил, е с разбито сърце и той въобще няма в момента ресурса. Неговата душа това ви казва. Няма ресурса въобще да ви даде това, от което вие имате нужда. А вашите чувства на душата към него напускате го и се занимавате с вас самата. Имате ресурса да се справите. Приоритет сте си, имате силата, вашата душа има силата да си е творец на реалността. И още нещо. Жертва. Висите там в ролята на жертва, но душата ви е избрала такъв човек, за да се научи да пусне ситуация с нересурсен човек, да излезе от ролята на жертва и да поеме цялата сила, отговорност, да се справи с ситуацията и да си реализира нейния план. Да. Тук имаме едно пълно прекратяване. Връзката е прекратена с насилствено на ментално ниво, но емоционално има още малко чувства, които трябва да се изживеят. Я да видим. Да. Инвестиции и радост. Всъщност вашата душа е избрала такъв човек, нересурсен, за да осъзнаете, че е пълна загуба на време и да вземете решението и силата си в собствените си ръце, защото я имате, да влезете в съвсем нови инвестиции, да пуснете всичко старо, да излезете от ролята на жертва и да влезете в празнуване. Празнуване на живота. Защото Вселената винаги дава нови шансове. Да. Това е задачата, това е душата, иска на вас да ви ги каже тези неща. Всъщност, душата ви комуникира с вас самата. А я да го видим тук. Ето го. И той насилствено. И той трябва да намери собствената си сила и да тръгне към победата. Така. Я да видим, има ли, след като всеки вземе уроците си, ще попитаме висшите сили, след като всеки вземе уроците си, дали има потенциал за развитието на тази връзка. Да, има движение. Когато влезете в собствената си сила, на собствените си желания, да. Но трябва да станете господар на подсъзнателните си страхове и да следвате мечтите си, а не страховете си. Да. И се получава... има тук огромен потенциал за обновление на цялата енергетика. Да. Дали тази връзка ще бъде изживяна или не, тя ви дава мотора, който задвижва обновляване на енергетиката и възвръщането както на човека, който сте намислили, така и на вас към вашите лични желания. Да станете господар на желанията си, да защитавате собствените си нужди и желания, собствения си растеж, да влезете в собствения си потенциал, да обичате себе си, да станете майка на самата себе си и да станете майка на подсъзнанието си, на вътрешното си дете, на оплашеното вътрешно дете и да започнете да се радвате на себе си, да празнувате себе си и да се радвате на живота. Да разберете, че любовта не е болка, а е щастие. И вие заслужавате това щастие. Така. И сега да видим тук. Има ли нещо, което намислени от вас човек иска да ви каже? Той ви казва, че ние винаги ще се връщаме един към друг. Той знае, че
Имате задача. Има ли още нещо, което искаш да кажеш? Не. А вие искате ли да кажете нещо на човека? Или на себе си? Нова глава. Аз се движа напред. Отваряте нова глава в книгата си. Да. А той ви казва, че винаги ще се върне към вас. Просто неговият етап на развитие, вие сте свързани, за да може да си начеснете някакви копчета, да ви даде така импулс, да погледнете всичко, което подлежи на промяна. Така. Надежда. Не губете надеждата. Ето тук за връзката има надежда. Аз все още не съм престанал да вярвам в нас. Така. Я сега да видим и тук от любовната магия Оракул. Пред него каква е темата? Хайде да я покажи. Така, при него. Романтичен. Романтика. Има романтика към вас. Той ви желае не само сексуално, но иска да сподели емоции и всичко с вас. Чувства някаква абсолютна близост. Иска да я живее. Но в момента е доста наранен и не може да се отдаде на това нещо. А вие? Упс! Не толкова много, де. Айде сега. Ето, пак излезе тази карта. Трансгресия. Всичко, което е потиснато във вас, да го изкарате наяве. Упс, картината ми изчезна. За вас става въпрос да престанете да се представяте за някой, който не сте, да се смалявате, за да бъдете социално адекватен или да бъдете приет от другия. Няма такова нещо. При вас трябва да щупите всички рамки и да изкарате всичко, което ви принадлежи, защото то е прекрасно. Дали някой го приема или не го приема, дали му е удобно или не, това не ви интересува. Бъдете себе си, независимо не се оценявайте дали е добро или не, защото това е огромно, прекрасно. Имате да вършите така, да живеете себе си, да празнувате себе си. Да престанете да се смалявате, за да им е удобно на другите. Така, скъпи алхимиччета, това беше за днес. Надявам се на палче или коментар, че обратна връзка все пак трябва да бъде, за да задвижим енергетиката да стане интраактивна. Чао, чао и до скоро!